Прекрасни са като небесни херовими. Сладкогласни са, защото са децата на Орфей. Те носят гордото тракийско име, на Тракия живеца, сърчицата им живей. Децата на Кърджали. Те са нашата радост, нашата гордост, нашата надежда. С техните изпълнения започва концертната ни програма. Детска фолклорна група Звездица при Народно читалище Тракия, град Кърджали, с художествен ръководител Русалина Годумова ще изпълнят песните "Момне ли Мари Хубава" и "Маристанко".
година Кърджали с ръководител Станимир Мирчев ще изпълни детски пирински танц. Искам да отбележа на всички присъстващи, че това е първата изява на детския състав.